Здравейте на всички, аз съм Стамбини. Това е обещаното интервю с нашумялата в интернет сензация Атанаска от Павликени. В случая няма да говорим културно, а както по принцип си говориме. Аз се наричам Наси. Здрасти, Наси. Здрасти, здравейте от мен. Това съм аз, Атанаска. Сега започва Атанаска да отговаря на вашите въпроси. Така, готова ли си да отговаряш на въпросите? Аз винаги съм готова. И аз, точка те пита, защо реши, че с простотия се пробива? Ще направиш ли ново видео скоро? Защото така е най-лесно. Имаме въпрос от Деница Костадинова, която те пита, защо направи всички тези видеоклипове? За да стана известна, бе. Защото винаги съм искала и знам, че никога няма да угасна. Елизабет Харден те пита, вече съжаляваш ли за тези клипове, с които пробива в кавички и мислиш ли, че хората те подценяват? Не съжалявам за нищо. Да ме подценяват, тяхна си работа, всеки си има право да си мисли каквото си иска. Ангелчето Димитрова те пита, по какъв начин обичаш Стамбини? точка като гадже, Б точка като приятел. Внимавай какво ще кажеш. Обичам те като мъж. Добре. Геннади Георгиев има няколко въпроса към теб. Първо, как се виждаш след 10 години? След 10 години се виждам жена за тебе с 2 деца. Добре. Би ли станала певица, ако те поканят в Пайнер? Естествено, че бих станала да направя някой дует. Продължаваме с въпросата на Геннади. Коя е любимата ти певица и песен? Любимата ми певица е Адриана, пък любимата ми песен е Чок Пара. Имаш ли брат или сестра? Нямам, сама съм. Пита от кой град си, съответно да разкажеш нещо за твоя град. От Павликени съм, няма какво хубаво да кажа за града. Града е хубав, обаче хората не стават. С една дума. Радостина Тиханова пита, имаш ли най-добри приятели? Имам, да. Вержи Колева пита, какво мислиш за хората, които пишат поезия и би ли направила клип, като прочетеш техен стих? И аз пиша стихотворения. Да, бих направила и ще е стихотворение за тебе, тъкмо да се обясни в любов по-така. Тъй ли? Да. Така. Има ли значение за теб външността с хората, които общуваш? Да ти кажа честно, не, защото и аз самата не се харесвам външно. И ти като мене, и ти имаш комплекси, нали така? Добре. Да. Това много дълго бе. Джули Еванс те пита, ще си направиш ли втори профил за тези, които искат да те добавят в приятели? Това е първият въпрос. Не, за какво си правя втори профил? Аз мога да... Ако ми пишете, че искате да ви добавя, ще ви добавя, обаче вие няма да я пратите прана. След като твоя идол Азис писа за теб в официалната си страница, разбрахте ли се да се запознаете на живо? Не сме се разбирали нищо, просто никога няма да трябва да досаждам на един човек и да му пиша нещо. Сбъдна мечтата ти да си известна. Каква е следващата ти мечта, която ще сбъднеш? Да продължавам да съм известна с това, което правя. Смяташ ли, че ще омръзнеш бързо на хората и ще се появи човек с по-интересни клипове и ще те засенчи? Не, просто Господ ми дал простотия в излишък и просто няма къде да я дам. Виделин Петков Събев те пита, Атанаске, би ли дошла в Лондон? Не. Госпожица Маджи пита, би ли дошла във Варна? Да, аз съм ходила на Варна, това е хубав град. Максимилиан Христов има също няколко въпроса. Какво обичаш в себе си и какво мразиш? Обичам в себе си първо, че съм луда, в добрия смисъл на думата. Много съм цапната в устата, говоря много глупости. Това, което показваш в клиповете си, образ ли е или си самата ти? Естествено, че е образ, бе. Изброй 5 качества, които имаш ти и Стамбини, които са еднакви. И двамата сме добри, и двамата гледаме да помогнем на другия човек. И двамата обичаме животни. Че ни хапи къщето. Друго? Че сме аутсайдери. Мисля, хората не ни приемат и гледат така да ни... Нали? Да. Добре, но въпреки това ни гледат. Имам въпрос от Макс Харди към мен. Според теб приятелството е? Според мен приятелството е една много важна и движеща сила в отношенията на хората. И за мен лично взема много главно място. Мисията в този живот според теб е живей, консумирай и умри. В смисъл, живота няма смисъл. Мразиш в приятелите си и обичаш в тях
Когато са лицемерни, двулични, това неведнъж съм го казвал, а обичам в тях, когато наистина им пука за мен. Колко е гаранцията между любов и приятелство, любов и омраза, живот и смърт? Много тънка граница. Аз гаранция чета. Границата е много тънка и човек трябва да внимава да не я прекрачва. Какви мечти имаш или по-точно кажи някои твои сбъднати мечти? Това се отнася за Атанаска. Искам да си купа голяма къща или апартамент, искам да вляза поне веднъж през живота си в реалити шоу и някой ден, ако ми се усмихна късмета, да избягам от България, да имам възможности да успея в актьорските среди. Най-голямата им мечта е да стана певица. Надявам се някоя голяма музикална фирма да ме откри и да ми даде шанс. От Супер Мариус имаш въпрос. Колко гаджета си имала до сега и разкажи малко повече за вас. Колко гаджета си имала ти до сега? Само 4. И аз толкова съм имал. 4-5. Там някъде. Стелян Господинов пита. Разкажи някоя интересна история с някоя учителка, нещо интересно от даскалото. Нищо интересно какво. Пами Георгиева те пита, какво правиш, ако страдаш от безсъние? Скайпа заби... Ко правя? Нищо не правя. Тук има една... да се обясня в любов. Айде. Да, не мога да се обясня. Следващия въпрос е от Виктория Р. Пита на колко години сме? На 22. 28. Вяра Иванова пита, какво за теб е живота? Живота е кръчма, аз предлагам всички да седнем на една маса. Васил Еленчев те пита, коя е любимата ти песен на Анелия? Мисля, че се усещам, но да попитам. Искам да полудявам и разклащам после за върта. Феноменална. Марчето Бекамова те пита, кой певец ти е любимия и любимата певица? Любимия ми певица е Азис и любимата ми певица е Адриана, също така харесвам и Теодора. Обаче не чак толкова много, защото като направи някои балада и ми става много гадно, аз балади не слушам. Слушам по динамични песни, заради това и харесвам Адриана, защото още няма балада, да се надявам да няма. И да предадем специални поздрави на Адриана, нали? Да. Така, Силвия Стоева Саливан те пита, в колко мъже си била влюбена и колко са били само за игра? Влюбена съм се истински в 3 човека, а пък съм била не с много етей, нали, за един път предпочитам да се оправя сама, отколкото някой да ме оправя. Красимир Илиев, той е много върл фен, просто иска да ти каже нещо и то е следното. Няма нужда да ти задавам въпроси. С удоволствие ще изгледам клипа с една дума, ти си страхотно момиче с добро сърце. Това е от него. Да, аз даже го познавам, доколкото разбрах е ходил с моя приятелка. Милева те пита, някой, който казва, че си проста и така нататък, писал ли ти е налично, че иска да те види наживо? Ами да, по принцип ме пишат отвратителни и грозни коментари, обаче налично ми се натискат и ми се предлагат. Цанка Пламенова те пита, кога се влюби за първи път? Не си спомням. Бисер Тодоров те пита, как разбра за таланта ти? Сигурно предполагам, че става въпрос за клиповете. Аз отдавна знам, че имам талант, просто хората не могат да разберат кога казвам и се лъжа и кога играя. И сега могат да се разрива и да кажат, да, наистина и така, ти. Да, добре. И аз Господ ми дал прекалено повече. Димитър Георгиев те пита, харесваш ли Азис? Да, обаче само като изпълнител, не като друго. Добре. Димитър Господинов пита, какво ще правите, ако влезнете в Big Brother? Ще ти се натискам, че искам да закъпя с тебе и да спим двамата на едно легло да се гушкаме. Добре. Тиска S. пита, разкажете нещо за себе си, за Атанаска. Според теб промяната за добро или лошо е? Ти промени ли се? Бъди честна. Това, че съм с нов цвят на косата, не означава, че съм се променила. Аз съм си аз. Винаги ти си говоря глупости, винаги се държа така, че си остава такъв какъвто е. Така, въпросът към мен е поради каква причина защити Атанаска. Отговарям директно. Много ми напомни на моята приятелка Михаела. И ми е много гадно, когато хората оплюват други, които реално не могат да се защитят. Не съжалявам, че го направих. Питате каква музика слушаш, освен чалга? Хип-хоп. Мария Н. пита, ако видиш Азис и той те помоли да спреш видеята и пиенето заради него, би ли го направила? Не, аз не се съобразявам с никой, който и да ми каже. Нищо няма да го направя. Златин Берберов пита, ще продължиш ли да качваш клипчета? Да, това ми е работата.
Към мен е въпрос от Виктор Видев. Мразиш ли Азис? Не. Напротив, даже когато той постна за Атанаска в страницата си, много ме изкефи. Не мога да кажа, че мразя някой, просто някои хора не са ми приятни. Към тебе въпрос, мразиш ли Димчо, рап певеца? Кой този бе? Дени, не мога да прочита второто име. Кое е първото нещо, което ти хареса в Стамбини? Слушам. Тялото. Ужас. Имаш сладка муцунка, приличаш на хамстерче. Аз съм съселче. Мирослав Иванов те пита един много готин въпрос. И той е следния. Кога ще пием кафе да видиш, че има и сериозни мъже? Не мога с ръцето ми зали друг. О, я беги от тука. Така. Ми това са. Стига бе. Да. Какво ще каже Атанаска за финал на хората, които ни гледаха И до да сега? писват. Ами аз мога да им кажа чао и да продължават да ни гледат и да се китат с нас. Ние сме оригинала, а ти сам са мен. Така. На предвид. Трябва ли само се крадат идеи, бе? Не знам, че ги крадат. Събудих се тази сутрин и видях на страницата си пост от Азис, който ми написа прекрасни мили думи. Искам да му благодаря и много се радвам, че ме гледам. И много се радвам, защото наистина това е мой идол, възхищавам се. И искам да направя някои дуети, аз мога да пея, ако можеш да римите и на рано. Направо съм ти много благодарна или поне да участвам в някой твой клип. Искам да поздравя Хикен Щикен и искам и с тебе да се впишем на личке, може да направя някой видео заедно и с тебе. Надявам се, че видеото с Атанаска ви е харесало. И това е като за финал. Какво ще кажеш? Да приключваме. Чао на всички! Чао!